Applied Sweepers е мултинационална компания, производството ѝ е базирано в Шотландия. Тази семейна фирма е пионер в изработването на пешеходно управлявани метачни машини още преди повече от 40 години. В наше време Green Machine поставя стандартите в тази индустрия. Единствената компания, която може да предложи опита си и експертното си мнение в тази индустрия, събиран при неспирни усилия за подобряването, производството и продажбата на един вид метачна машина още през 1965 година. Метачните машини Green Machine се използват по целия свят. С тях се почистват много световно известни местонахождения, включително и Бъкингамския дворец. Машините са отличени с кралския знак за почистващи машини, обслужващи нейно величество кралицата на Англия. Чрез предлаганият на място курс за обучение на операторите, както и подбрана поддръжка на продуктите, Applied Sweeper са изградили традиции в надежността, продуктивността, качеството и многофункционалността на своите машини.